В това видео ще си говорим за 5 научно обосновани връзки между психическия растеж и мозъка ни. Но ще го направя на възможно най-човешки език, за да може да е максимално приложимо за теб. Така, комфортната зона е нещо като ето тази кутия. Предвидима, с ясни граници. Винаги една и съща. И когато стоиш в комфортната си зона, ти всъщност стоиш в една такава кутия. И понякога може би нещо идва отвън и смачква тази кутия. И обикновено, когато стоим в една кутия и не правим нищо, тази външна промяна е негативна. Тоест, стоенето в комфортната зона не е само, че те блокира теб и развитието ти като човек, психологическият ти растеж, но също така те прави и уязвим. Защото ти просто си неподготвен за външни влияния. И в този смисъл ти трябва да разчиташ на късмет, че нищо няма да дойде и да те смачка. Да, вместо да разчиташ на късмет и да живееш един и същи живот всеки Божий ден. Ето как можеш да растеш. Първо, невропластичност. Или с други думи, как мозъкът се променя от това, което правиш често. Човешкият мозък не е фиксиран. И това, което правиш, мислиш, навиците, които имаш, всъщност засилват или заслабват определени невронни връзки. Например, ако всеки път, когато твоят партньор или родител ти каже нещо, което ти всъщност не одобряваш, но ти избираш да си замълчиш, да търпиш и да избегнеш конфликта, т.е. примиряваш се, казваш си, няма смисъл да отговарям, няма смисъл да се занимавам, оправдаваш примиряването си, ти не просто продължаваш да стоиш в тази кутия, но ти всъщност учиш мозъка си на търпене. И с времето ти ставаш все по-добър в това да мълчиш и да се примиряваш. И обратното. Ако действаш въпреки дискомфорта, тогава тренираш този мозък на устойчивост. И в този смисъл, дори най-малкото реагиране в стил аз всъщност не съм съгласен с теб или аз всъщност имам различно мнение, дори това малко изречение вече създава една алтернатива на поведение в този мозък, което помага на тази невропластичност и всъщност е първата стъпка към излизане от тази кутия. Второ, трудните неща изграждат префронталният кортекс. Така, на мен ми е много трудно дори да кажа префронтален кортекс, защото въпреки, че от 16 годишна много се интересувам от психология и дори когато все още живеех в България, във Варна, ходих на лекциите по психиатрия в медицински, въпреки че не учих там, направо си изкарах цял семестър. Но след това все пак образованието по психология и вече 5 години работа с хора, всичко това нещо се случва на английски. Тоест за мен в моят мозък има префронтал кортекс. И когато трябва да кажа дори префронтален кортекс, е чужда дума. Така опитвам се да давам пример към това, което говоря. Да, когато правиш нещо трудно, но възможно, ти тренираш този префронтален кортекс. И това е зоната за самоконтрол, планиране, дългосрочно мислене и много други така наречени executive functions. И всъщност ти колкото повече правиш трудни неща, толкова повече ставаш по-добър в точно тези функции. Тоест, ако ти всъщност искаш да излезеш от тази кутия, но си в ситуация, в която не е лесно да излезеш, ти трябва да помислиш как да се измъкнеш. И това мислене се осъществява от тази част на мозъка. И виждаш ли тук връзката между решението да се застъпиш за себе си и за това, което мислиш след дълги години на търпение и мълчание, всъщност ти помага да активираш и да засилиш дейността на тази част на мозъка ти, която ще ти помогне да планираш и да мислиш дългосрочно и евентуално да излезеш от тази кутия. Трето, новото поведение е равно на нови невронни пътища. И тук вече идват добрите новини. Защото да, вярно е, че новите действия изискват повече енергия и всъщност за това са трудни. Тоест този мозък, който е създаден да ни пази живи, а не щастливи, се противи на всяко решение за промяна, дори то да е добро за теб. И в какво се изразява това противене? В момента, в който искаш, примерно, да отговориш
по-застъпено за себе си, или да отидеш на фитнес, или да започнеш да четеш книги, или да учиш нещо ново, или да се движиш повече, каквото ново нещо искаш за себе си, в началото този мозък ще започне да ти казва: това толкова ли е важно? Нека да не се занимаваме. То няма смисъл. Това много време ще отнеме. И всъщност тези мисли са знак, че мозъкът иска да стои в тази кутия, защото е предвидима. И мисля, че осъзнаването, че тези мисли всъщност са един дефенс механизъм, защитна реакция на мозъка, би могло да ти помогне да го преодолееш. Защото ние хората, каквото и да е, за да променим, ние първо трябва да обърнем внимание, да забележим проблема. И ако тези мисли са проблема, сега като знаеш, че те са знак на самозащита на мозъка ти, много по-лесно би могъл да си кажеш: чувам те, мозък, но аз все пак съм интелигентно същество и съм решил какво ще правя и ще го направя. И най-хубавото нещо е, че всеки Божи път, когато направиш нещо ново, то ще става по-познато на мозъка ти, съответно по-енергийно консумиращо, то ще става по-евтино и по-лесно. Неврологично погледнато, това е защото когато повториш няколко пъти едно действие, в мозъка създават синапси. И това са всъщност връзките между мозъчните клетки. Когато повтаряш едно действие или мисъл, ти укрепваш тази връзка. Началото е като да вървиш през гъста гора. Трудно и бавно, няма път. Но с повторението се появява пътека и после вече минаваш автоматично. Тоест психичният растеж буквално означава, че ти създаваш път в мозъка си, там където преди не е имало път. Четвърто, допамин награждава усилието, не само резултата. Допаминът влияе много на нашето поведение, но тук и сега за психическия растеж важно е да разбереш, че твоят мозък всъщност произвежда допамин тогава, когато ти се опитваш да правиш нещо трудно. Колкото повече опитваш, напредваш и не се отказваш, толкова повече изграждаш вътрешна мотивация и увереност. И последно 5, избягването усилва амигдалата и действието я успокоява. Амигдалата е част от мозъка ни, която най-просто казано изпраща тази аларма, че нещо важно и страшно се случва, т.е. когато тя е силно активирана, ние сме много по-тревожни и стресирани. Най-просто казано, когато избягваш страх или трудност, тази амигдала се засилва, съответно твоята тревожност расте. И когато действаш въпреки страха, амигдалата намалява реакцията си. Тоест растежът не идва от това да си повтаряш: няма да ме е страх, нека да не ме е страх, всичко е наред. Растежът идва от това да действаш с него. Но това действие със страха трябва да се случва крачка по крачка. Затова казах, че ако, например, искаш да се застъпваш повече за себе си, добре е да започнеш с няколко изречения. Тоест не скачай веднага в дълбокото, защото тогава става по-страшно. Например, ме е страх от високо. И въпреки, че знам всичко това, което ти казвам, аз в един момент просто реших, че ще предизвикам книгите и психологията и всъщност ще направя нещо, което ми звучи добре на мен. Аз реших да направя скайдайв. Това е скачане от самолет с парашут. Значи, в момента не просто продължава да ме е страх от високо, сега ме е страх и от излитане с самолет, защото главата ми свързва това излитане с онзи път, когато бях на едно малко въртолетче и след няколко минути скочих от него и всъщност това рязкото, казва се exposure therapy, но направено много аматьорски, предизвика още повече активиране в моята амигдала и сега нещата са после. Преди да отидеш да биеш най-големия бос в една игра, т.е. да се изправиш пред най-големия си страх, поиграй малко, тренирай уменията си, създай невронни връзки в мозъка си, нека това ново нещо да стане по-лесно и тогава се изправи пред най-големия страх. Защото психичният растеж не е настройка. Ти не можеш да се погледнеш в огледалото и да се самоубедиш, че си пораснал, че вече си по-смел, че вече можеш да правиш трудни неща. Не, всъщност този растеж е резултат от поведение, което ти си избирал последователно в течение на времето и съответно буквално си променил мозъка си. Затова начина да излезеш от тази кутия и най-накрая да спреш да живееш всеки ден, един и същи ден, е стъпка по стъпка. Успех!